всичко почна през декември месец, когато за първи път помощник GM-а дойде в Атина. Тя беше една връзка, която преминаха всички. Първо дойде той, после дойде генералния менеджер, после дойде треньора, после дойде вице-президентката, дойде скаута. 5-6 човека дойдоха. Чух как също така, как звездите на отбора говорят за мене. И сега, като се запознах и с повечето играчи, виждам, че те са земни, както се кажем. Има супер звезди в отбора, има играчи, които контрактите просто са впечатляващи, но те ми помогнаха от първия ден така да се чувствам по-комфортно. Цялата организация е така направена подобно както в Олимпиакос, всички работят така като отбори, като екипи, да се чувстват като едно семейство, което е по-рядко в NBA, но това видях още като идваха да ме видят, но това се виждаше и по стила на игра на Сакраменто тази година, как си подава топката, как всеки иска да помага на другия. И мисля, че тези неща са в плюсове и ми помогнаха и за моето решение. Нищо няма да променя от това, което правя през последните години. Знам каква ми е силата, знам какво мога да дам на отбора и за това отивам, защото мисля, че мога да помогна на този отбор. От друга страна, нямам някакви очаквания, искам просто да се боря всеки ден, да покажа, че мога да съм там и мисля, че за да настояваха да ме искат и да бъда част от този отбор, и те нещо имат предвид, но както казах, няма даденост, не очаквам нито 30 минути, нито да не игра, очаквам да съм си аз, да се развивам, да помагам на отбора, и те са толкова много мачове, че за сигурно ще има мачове, които ще играм много или по-малко, или зависи как се представям, но не слагам повече така допълнително стрес или очаквания или каквото и да е. Тренирам всеки ден, опитвам се да съм подготвен и да видим какво ще стане. С всеки изминат ден мога да подобрявам абсолютно всичко, защото от всеки един нов треньор и от нови съотборници мога да научиш много неща. Като трудности, пак казвам, за чисто баскетболно нямам абсолютно никакви притеснения, но със сигурност ще трябва времето да видя и съотборниците и какво иска треньора от мене. Все пак с предишния ми треньор сме почти 4-5 години заедно, така че, както казах, знаех абсолютно всичко, което иска. Сега всичко е ново. Първите 1-2 месеца, но това всичко си зависи от мене. Колкото по-бързо психически и ментално съм готов да приема информацията и да направя това, което иска треньора и отбора, толкова по-лесно ще бъде по-натам.